малко. Перник, Широка Лъка, Сливен, Ямбол, Карлово, Пазарджик, Панагюрище, Попинци, Раковски, Костенец, Триград, Симитли, Челопеч. Имат участие в Международния кукърски фестивал, Пътят на камбаните в град Солун, Гърция, Ратевски фестивал, село Ратево, Северна Македония и много други места, като повечето от изброените изявите не са еднократни. Броят на участниците е неограничен, но обикновено варира между 20 и 80 души. Възрастовата граница също не е строго регламентирана. От 3 години до колкото могат. Участниците са предимно мъже, не са малко грамотите и медалите за участие. На деревишите от село Варваря, добре дошли! Чувствам се на 18.